Направо ги унищожавам, не знам дали усещаш тяло. Serial killer. Serial killer. Здравейте, здравейте хора, аз съм Дедуди и добре дошли в втори епизод на Зула. Супер много хора искаха да направя втори епизод на Зула, а също така девелопърите ти казаха, дедак, направи втори епизод на Зула. И аз казвам, добре бе хора, правим втори епизод на Зула. И хора, сега. Какво ще правим в този епизод? Първо, че имам 28 000 стотинки, които вие не виждате, защото са тук отдолу, но имам 28 000 стотинки, които мисля да се накупя неща с тях от стора, някакви лудници, искам да си апгрейдвам. Има нови бомби, смол граната, флашбанк. Ха, интересно. А оръжие моля да се купя, бе? Я да видим, ако си купим някой мега яко оръжие, мейн. Те са от другите парички. Това са от 7000 такова. Може да си купим Assault Rifle, Shotgun може да се взема. Искам да си купя нещо с тези стотинки, деца, златните. Може да отварям... Може да отварям съндъци. Знаете ли какво? Support Case. Най-големия кейс, един Support Case ще взем. Ау, той е с такива. Не. Искам с златни стотинки, такива. Mega Zip Case. Я видим. Да видим какво ще се падне от този кейс. 7500 Zula Points. Това ли се пада? Окей. Сега ще тестваме всичко. Permanent Sniper Case. Оу! Permanent Sniper! Искам Permanent Sniper. Снайпер? Това снайпер ли беше? Не знам. Я да видим и една от Material Case. Купим някакви неща, хора. Дай ми снайпера. Снайпер, Permanent Sniper! Yes! След като си взехме снайпер, чето искам сега да си го екюпна, значи имам скаут. Това са ми моите оръжета, тук всичките. Това са ми оръжета. Къде ме е снайпер? Пасивен, ето го. Пасивен. Актив. Do you want to activate selected item? Yes. Сега искам да го сложа. Yes, завинаги. Yes, пиши, че 7 дена ви трябва да е завинаги. Искам тук да сложа тоя, а тук да сложа Car 98-а. Тоя снайпер, другия. Extend, Customize, Skin, Top Attachment, Front Attachment, Silencer. Батъл, готов съм да ги мажа. Ще ги накажа. Добре, бързо, прива съм убили. Мре, ревенж на го този ед ме уби. От форкото. Ние ги водим 42-28. Кой ще ходи, бе? Бягай, не се бутай, бе! Не се бутай, бе, брат. Кво се разбутал, бе? Вайде, да, какво ги прави, не е съм просто. Butcher. Какво ги прави? Другия ще ме оцели. Няма куршуми. Карнайте е много стабилен. Много стабилен. Къде си? Ети си. Ела ми. Защо е? Защо му бие? Ей, сега ги ръшнах. С помпът. И сега ми идвам с помпът. Първо ще ги направя на пастир. Скоп. Не ме виждаш. О! Хора промотнаха ме левел 2! Оу е, бейби. Дадаха ми гифт и next level reward. И тук някакви лудници, много яко. И дадат ми и материали, супер. Супер, искам да играя сега. Wanted. Need help. Това бе. Чай да му спре това. You are wanted! Чомта! Kill the wanted! Много лошо ме виждат през стените. Тай сега като направя шотгън, сега ще гледате. Къде е wanted? Тук ли е wanted? You are wanted! Double kill! Има ли отворкаци? Два ме убих. Три. Оу е, бейби. Искам граната. Invulnerability, една секунда. Бре. Искам, ей, той е шотгън. Expand. Extend. Искам той е шотгън. Дай ми го. Имам парички. Yes, бейби. Готов съм. Готов съм да ги саботирам. Оу е, бейби. Я да го пробвам това как стреля.
Ух! Точно както искам да стреля. Точно такова оръжие исках. Трябваше да му видя за атачмент, я му сложа между другото. Трябваше да видя атачмент, я му сложа. Къде е този? Къде избяга? Ще мина в гръб. А този ги подпука тук. Няма никой така. Уу, някакъв снайпер има на земята. Както съм учили, бягам с ножа. За по-бързо бягане. Двама на трима. Тя дали са заложили бомбата? О, сега тук ще мина в гръб. Enemy headshot. Чакай, е мой. Double kill. Glad you win. Спаска Power! За те, които не знаят, Спаска Power! О, бра, Спаската. Много ме кеф Спаската. Бързо, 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 бързо. Не са бутай, брат. Не са бутай, брат. Имам Спаска, бе, човек. Какво се разбутал? Бута се вече нашия. Знаеш как ще бутна, бе, човек. Много яка анимацията на бомбата. Бам! Право го върнах на обратно този печага. От към Орска Чангоре? Трябва да мога. Идвам им, идвам им в гръб! Идвам им в гръб! Къде са? Тук няма никой. Те трябва да са тук, его, его. Его, его, бам! Double kill. Бам! Enemy triple kill. Право ги унищожавам! Много добър, че му взема този сържето, да говорим това. М4А1. Не, М4А1. М4А1 е за слабите. Спаската е за силните. Номер едно, Спаска маняк. Къде, къде е последният терроряга, не мога разбера. Последният Зулур. Не, Гладио. Последният Гладио къде е? Той да не е заложил бомбата. Glad you win. Как го чух да залага бомбата? Тек, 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 тек. Така, пак същия мап са падна. Сега ще ги направим криви щастливи. Имам да фърля 5 бомби. Аз съм фърлил 2. Така че направо вземам бомбата и я фърлям да... Уу, его снайпера, мое. Къде си? Право ще ги направя луди. Никой не убих, супер. Искам да си играя с този лоудал. Но той ми направи хедшот със скаута. Не го изстрелам. Не го убих. Ама кеф как... Revenge. Как не се чува заради Silencer-а, откъде ги стрелям. Някой отясно пази ли ма? И аз не ги чувам някакви супер тихичките. Ето сега сменям на Car98, просто няма шанс, брато, за тебе. Няма шанс, и оптиката е малко по-назаде. И one shot, one kill. Снайпер. Има ли още някой отвор? Double kill. Double kill. Triple kill. Ей, не го оцелях. Този ко прави, толкова пре. Бучър, презареждаме. Така. Serial killer. Serial killer. Ако мога да говоря на правилно, ще е много добре. На 72 живот съм. Serial killer. Serial killer. Който умре първи 100 пъти, той губи, by the way. 16 на 18 за тях. Ще видим тая игра как ще се разви. Нямам крушу, ми свършват. Е, обиха ма. Аз съм... Войни сме трима от нашите, те са петима. Добре. И сме наравно. Трима на петима и сме наравно. Revenge. Кара е силен. Не споря. Само да не ма убият. Моля, скачвам да стрелям.
Headhunter. Headhunter. Как е главата, брат? Как е корема, брат? Трипл кил. Дедака пак се раздава. Аааа, тъма ще да го оцелвам. Тъма ще да го оцелвам. Трябва 5 гранати, но това моята не е граната, то ще е. Какво правиш? Какво прави тос? Тос па как не го оцели? Опа, лянка. Така. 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 Тос горе го видях къде е. Така. Има ли още някой? Всичките идвайте! Его тос. Не, но избързах. Serial killer. Чакам ви с удоволствие просто да ми идват един по един. Още 12 кила мога да правя 12 куршума. Оп. Serial killer. Serial killer. Направо ги унищожавам, не знам дали усещате, ама... Serial killer. Serial killer. Тос, ко правиш тук долу? Това тях ти ли бил? Аз викам, ко става? Serial killer. 10 поредни кила имам в момента. 11! Не може да ме спрат, приятели, не може да ме спрат. Охо, видам къде са. Serial killer. Медик, няма ли тук в тази игра? 2 крушума, 2 кила спа. Един куршум, един кил! Нямам куршум и почи! Аааа, с пистолетчета! Ще ви разкажа играта! Добре, няма да ви разкажа играта. 30-42, това беше епично, епично! Епично! Да видим да мога да направиш нещо такова. Revenge. Double kill. Има ли още някой от това? Отляво ли ма стрелят? Triple kill. Покажи се, брат. Butcher. Така не е хубава работата, брат, да се показваш леко и да очакваш, че няма... Опа, видяхте, видяхте. Serial killer. Ай, пак съм serial killer. О, флаштаха, ма не. Не сме се разбрали за флашове. Serial killer. Не сме за... Шест бях убил само. Не мога да се... Прималко 12 или 13 ли убих, колко убих? 34 кила имам. Revenge. Знаеш, това с толкова слаби е. Аз ги пръскам. Double kill. Sitting ducks. Triple kill. Butcher. Sitting ducks. Serial killer. Ма банат за хак накрая, пък аз не съм хак, защото съм много добър, какво направи, че съм добър, бате. Аз не съм виновен. Serial killer. Не съм виновен, че ги поря. Serial killer. Аз с кого съм виновен? Виждам те. Оп, от другата страна там, от тази страна. Къде го е тос? Стои, чака! Кой стоиш и чакаш, брат? То да не е... Да стоиш да чакаш и той сам да умре човека. Тука се разконцентрирах! Нема е срам. Нема е срам, хора. Така. А тос горе. Ела е. Пук. Снайпер. Пук. Дабл кил. Пук. Трипл кил. Има ли още? Пук. Искам да спечелим тази игра. Пук. Бучер. Пук. Сериал килер. Пук. Сериал килер. Пук. Дуе ту хак юзич. Ха-ха, някак го банаха за хак на Рупи 11. Мен ще не ме панват за хак, защото мозъка ми е хак, хора. Мозъка ми е хак, разбирате ли? Аре бе! Чакай! Мозъка ми спря да хаква нещо. Double kill. Къде си? Triple kill. Има ли още? Има ли, ламе? Ламе! Не, много избързах. 87 на 60. Финала, хора, финала. Финала е това. Повече няма мирам от нататък. Един път. Double kill. То само иска да наколя, не го и срам. Няма да коли же.
Triple kill. Много избързан като ми мигат. Не трябва да избързан като ми мигат. Знаеш ли, ако убиха така? Ауч! Още само 8 човека трябва убим. Само още 8 човека. Играта превършва. Не, не, не. Аз ще на място ето, където си ги целях. Където си ги целях да направя 5 бързи кила. Ей, в крак иска да го взема. Какво стана, бе? Ламе. На 18 живот съм. 2 кила до края на играта. Един кил! Последният финален кил! You win! You win! Хора, ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутона и евентуално скоро ще запишем трето видео. Аз се скефих супер много. Благодаря на девелоперите, че ме спонсорираха за тая игра. Чао, чао! И до нови срещи! Не забравяйте, споделите клипа с приятели, ако ви е харесало. Да направим 50 000 гледания на този клип. Що пък да не? Ай, да видим. 50 000 гледания. Може би да, може би не. Чао!